Здравейте на всички! Днес ще се потопим в българската политическа история и ще разгледаме кои са петте най-велики български президенти според мен. На номер 5 поставям Петър Стоянов. Той е президент от 1997 до 2002 година и е запомнен с усилията си да доближи България до НАТО и Европейския съюз. Неговите дипломатически умения и визия за просперираща България оставиха трайна следа. На номер 4 е Георги Първанов. Той е президент от 2002 до 2012 година, което го прави първият преизбран президент на България. Първанов е известен с усилията си за подобряване на международните отношения на България и с фокуса си върху социалните политики в полза на българския народ. Номер 3 е Жельо Желев. Като първият демократично избран президент след падането на комунизма от 1990 до 1997 година, Желев изиграва ключова роля в прехода на България към демокрация. Неговото лидерство е от решаващо значение в тези бурни времена. На второ място е Росен Плевнелиев. Той е президент от 2012 до 2017 година и е харесван заради модернизаторските си усилия и твърдата си позиция по отношение на правата на човека. Неговият мандат е белязан от значителни инфраструктурни и икономически реформи. И накрая на първо място поставям Тодор Живков. Знам, че това може да е спорно, но дългото управление на Живков от 1954 до 1989 година е период на голям индустриален и селско-стопански напредък. Въпреки че ерата му е белязана от строги политики, влиянието му върху развитието на България е неоспоримо. Това бяха те. Моята класация за петте най-велики български президенти. А според вас, кои личности заслужават да бъдат в този списък? Споделете мнението си в коментарите под видеото. Не забравяйте да харесате видеото, да го споделите с приятели и да се абонирате за канала, за да не пропускате още интересни факти от богатата история на България. До скоро!